Какво е корупцията? Корупцията е нещо, което прояжда нашето общество като рак. То влиза във всяка една къща и във всеки един дом и наистина пречи за нормалното ни съществуване. Но от кого зависи борбата с корупцията? Лично според мен, надявам се и според вас, зависи от всеки един от нас. Това е един общ проблем, който всички ние имаме. И до момента, в който всеки един от нас не откаже напълно да дава подкупи за каквото и да било и не държи отговорни хората, които избира на власт, този проблем няма да бъде решен. Затова умолявам ви, наистина, използвайте това като момент да застанете и да си зададете следния въпрос. Мога ли да спра корупцията? Отговор е да, всеки може. Достатъчно е само да се информирате, да държите хората, които избирате, отговорни и където и когато видите корупция да сигнализирате на държавата, на медиите, на всички ваши познати. Това е начинът да се отървем от корупцията веднъж и завинаги. Затова нека заедно се справим с този общ проблем.